Тези от вас, които искат вече да шпакуват доста по-бързо с по-малко движение, можем да ви предложим вече валяк за шпаковане 30 см, който хем ще бъде много по-производителен, отколкото са малките 22-ки, хем няма да тежи толкова много, колкото 42-ката, ако някой се притеснява, че е чак толкова тежък 3,5 кг. Затова вашият валяк за шпаковка 30 см с дръжка Mana Pro можете да поръчате още сега от линка в описанието. А в комбинация с кофата, с херметичен капак и с колебцата, вие ще можете да местите шпаковката много по-бързо на обекта, само с валяка, докато е на телескоп. Задължително изберете валяка преди употреба, съхранявайте го след употреба или направо в кофата без дръжка, или в найлонов плик, много наквасен с шпаковка. Можете да поръчате вашата кофа с капака, която става както за бодисване, така и за шпаковка, и вашия валяк, който е 30 см. Още сега от линка в описанието, следите ни на Facebook, Instagram, YouTube и TikTok за още полезни видеа за майстори.